Тук ще разгледаме този Volkswagen Golf 2, който се продава в град Пловдив за сумата от 800 евро, като двигателът в момента е подменен с 1,8 литра механична инжекция, код GHX. Джантите са интересни, мисля, че са на марката ATS Cup, които най-вероятно са 7J на ET25, както и тези стопове, които са на марката Hella Black Magic. Имат някои забележки, стара регистрация, ето го двигател, като по талон е 1,6 литра SZ код, така че прехвърлянето може да се осъществи само за област Пловдив или да се закупи цялата кола за части. Виждаме волан с правилачик, характерен за GTI, кожено арматурно табло. Километраж също е сравнително по-рядко срещан, поради причината, че е с борд компютър, с две букси и имаме лампа Check Engine. Ето го, и лошчето за MFA, както и тези капаци, които са за Volkswagen Active Sound системата, също сравнително по-рядко срещани. Имаме и шиби дах. Някои части бих казал, че могат да се използват за бъдещ проект или за област Пловдив. Ако желаете, може да го видите на място. Автомобила е с една доста стара регистрация. В България е със сигурност от над преди 20 години внос. Има външни забележки, но самото купе отдолу е записал собственика, че няма ръжди, така че е добра основа за един бъдещ проект и има интересни части за сумата от 800 евро. Мисля, че е добре.